Здравейте и добре дошли в рубриката Опознай традицията! Аз съм Мария. Аз съм Тео и заедно с танцова формация и обетица ще ви запознаваме с по един празник обичай в новата ни поредица. Днес е ред да ви запознаем с Трифон за Резан. Останете с нас до края на епизода! Ние смятаме, че е по-правилно празниците да се празнуват по-старому, защото самите дати и периодът от годината е точното време за извършване на действията и обредите. Именно Трифон за Резан, или още познат като празникът на кръчмарите и лозарите, се чества на 1 февруари по-старому. Според народните вярвания, празникът се чества в 3 дни, наречени трифонци. Всеки от тях носи свое име и се изпълняват различни обредни действия. Първият ден, т.е. 1 февруари, се нарича Свети Трифон. На този ден се извършват главно обичаи, свързани с лозето. А рано сутринта жената меси хляб, най-често обикновен, в някои райони и пита с шарки, изобразяваща лозов цвят, а около него вита лоза. Освен хляба се приготвя и пълнена кокошка с ориз или булгур. Мъжете пък имат своята роля. Стават сутрин рано и тръгват всички, които имат лозя. От 3 лози се подрязват 3 пръчки. Мъжът се прекръства и с вино полива порязаните лозници. С този обред лозето вече е зарязано или закроено. След това всички мъже се събират на едно място и заедно с приготвените от жената ястия се прави пир и веселба. Преди да седнат обаче се избира Трифон. Това е или по-заможен човек от селото, или някой късметля, за да може идната година да бъде по-плодородна и богата за лозите. Поздравява го, като му казват честито ти царство, а след това той благославя всички за берекет и богата реколта. След пируването окичват царя с венец от лозови пръчки, поставят го на колесар, който се тегли от останалите лозари и след това с музикален съпровод обикалят цялото село. Обхождат се всички къщи, докато стигнат къщата на царя. Пред всяка къща стопанинът гощава лозарите с вино и те го благославят. Когато стигнат къщата на Трифона, се прави голяма трапеза и той трябва да покани цялото село. Затова се е избирал заможен човек. Вероятно, докато стигнат до къщата му, всички вече са пияни от толкова много изпито вино, но все пак това е в основата на празника. Други обреди на празника са гуждане на въглени, насичани и други. Гуждането на въглени е гадаене по въглени. Изваждат се няколко въглена от огнището и се наричат за различни неща. Един за посевите, друг за лозята, трети за овошките и така нататък. Ако въгленът станал на пепел, то било плодородие, а ако почернел е на лошо. Обичаят насичане се прави на мъже, които не могат да имат деца. Мъжът вика в къщата си браснар и след като той приключи с работата си, прави 3 прореза на шията на мъжа. Така се твърди, че той вече ще има деца. По люспи от лук се гледа времето през годината. 12 люспи, кромит лук, се наричат на 12-те месеца и във всяка се слага по малко сол. Третия ден се гледа солта. Където се е стопила, нареченият месец ще бъде дъждовен. Където е останала, то месецът ще бъде сух и неплоден. Вторият ден от Трифонци се нарича Сретене, а тази дума означава среща. Често на този празник девойките не искали да излизат от вкъщи, защото се вярвало, че какъвто човек първи срещнат на този ден, с такъв ще ли да се задумят. А никой не искал в дома си да бъде с мързеливец, грозник или пияница. Месят се питки и се дават на 2 къщи, в знак на щедрост и благодарност. Ако вземеш пари в този ден, ще вземаш през цялата година, но ако дадеш, ще даваш. Още едно от вярванията на този ден е, че ако времето е хубаво, ще бъде такова и през следващите 40 дни. На някои места в България празнуват този ден като празник на мъжката рожба, Петлюв ден или Ихтима. Една от легендите разказва, че в миналото майка на мъжко чедо заколила петел, направила кръстен знак пред прага си, за да спаси своята рожба от еничарите и османските поданици. За този празник вече сме ви разказвали и може да разберете повече в другата ни поредица Спомен от Мегдана, заедно с хорото Добрилашко. Третия ден се нарича Семен. Вярва се, че на този ден младите ялови жени, ако искат да забременеят през годината, трябва да умесят щипана царевична питка и да я разърят на съседите си. Също така се вярва, че не трябва да се реже нищо и да се мете. Трите дни се наричат още и вълчи празници.
Вярва се, че през тези дни не трябва да се работи, защото вълците бесуват. Не се тъче, не се преде, ножици не се отварят, за да може през цялата година челюстите на вълците да бъдат затворени. Не се пипат остри предмети от жените, като брадви, игли, куки или ножове, за да не се родят децата с белези и да са здрави. През 3 дни не се изхвърля смет и не се метат дворовете, защото вълците бесуват. Ако вали сняг или времето е ясно през 3 дни, годината ще е богата. Пожелаваме ви вашата година да е богата! Много плодовита И вино да се лее! Абонирайте се за нашия канал! С камбанката и не пропускайте следващите ни епизоди! Ние сме Тео и Мария! А вие вече знаете малко повече за Трифон Зарезан. Надяваме се да ви е било интересно И да сме разпалили любопитството ви. На здраве и до нови срещи!